Господин шеф на машината, ето тази мир, няма колоника. Има прекрасни сегашки. Но искате да имате бизнес, много пари, аз ще ви дам съвет. Трябва да покачаш. Аз ще ви дам моите, няма да давате на децата да искат, само да пускат пари. И ще ми давате на мен безплатни игри, приятела ми. Матей, Кристиян, аз му викам Грегор, но както искате. И сами той, който е много стойки. Сега да видим нещо друго. Ако не са ви нужни машини, дайте ми безплатно. Само имам една сделка. Вие ще ми давате безплатни игри, пари и играчки. Аз ще ви дам много други неща. Чао, аз съм кръстете радската машина. Много по-добра ще бъде, както играчките и всичко друго. И останало. Хайде, чао!